Якобс Чаромат. Всеки миг е безценен. Търсиш надежден доставчик на сателитна телевизия? Заложи на А1. Гледай любимите си канали. Или пък пусни нещо на децата. Използваш безплатно оборудване, а инсталацията е бърза и лесна, като детска игра. Гледай сателитна телевизия от А1 навсякъде в България. Вземи я на супер цена за 7,99 на месец за целия срок на договора. Заяви в наш магазин или поръчай онлайн. Присъедини се към най-голямата телекомуникационна компания в България. Само поискай А1. Когато са здрави, децата се